И здравейте хора, започваме с новия клип на Minecraft епизод 3, мисля. Направих си скин отново. Вижте го. Отзад има тъ, защото се казвам Тони. Да, сега просто малко се поразвих още. Взех още малко кол и направих мина. Да, това е. Чакайте да маля телевизора. Така. Нямам ли дърво още? Ще да експлорна мината. Да покупая малко надолу. Вчера щеше да има още един клип, но стана едно объркване. Това объркване е, че без да си искам, изтрих Майнкрафт. Между другото, направил съм си още един скин на Меси. Казвайте в коментарите, ако искате да го нося, ако не. В смисъл да съм с него, ако не. Ако искате всеки епизод да пишете с какъв скин да съм в другия епизод, например сега като свърша този епизод, вие в коментарите да напишете с кой скин да бъда в другия, с това на Меси или с това сега. Да. Сега просто се надявам да намеря мина. Както казах, това за града май ще бъдем 3 човека. Да, май 3 човека ще бъдем. Утре ще ги попитам пак, защото казаха, че не са сигурни. Какво? Ти сериозно ли? Стигнах до Bedrock и намерих само кол. В третия епизод на Майнкрафт стигнах до Bedrock и намерих само кол. Един приятел стигна до Bedrock и Bedrock е намирал само едно кол. Ето това е да си късметлия вече.
Да, между другото, може в коментарите да казвате каква е дървената кирка, докъдето може и това ще. Е, това е с дървена кирка. Пак все пак е някаква кирка. Като свърши се качвам горе и не знам какво да правя. Ще събирам малко дърво. Ако има още време. Дърво няма ли нищо? Само някакъв ред само това всичко. Така ли? Сериозно. Между другото, може ли да започна да разказвам за страшни истории или някакви такива, предлагайте в коментарите, както казах. Поне малко кол да взема. Още има ли? Има. Аз кирка има ли? Нямам. Чупи се. Така, 24 кол. Сега, както казах, ще ида да събера дърво. Аз съм хак между другото за това. Толкова бърз. Не, бързикам са просто като дадете на спринт, скачате така. И смисъл да се ударите от главата от тавана или нещо подобно. Да се ударите така главата в някъде и да спринтвате. Ставате някакъв свръхбърз. За тези, които го не знаят. Просто е така те. Ако се ударите, нека да не ставате. Ето вижте как тичам. Ето това ако тичам. Сега. Не. Ако двойното оцеляване не спалне в джунгъл, може да направя къща от дърво. Зависи, ако вие искате този епизод, пишете долу в коментарите дали да си направя къща на дърво. На цялото дърво. Няма да оставя нищо в него. И
просто много тъпо. Ако тък му се направя, нали, къща и някакъв, така се разхожда до нас и игра Майнкрафт и търси сървър, и само види нашия сървър, да влезне и да си сече цялото дърво. Това ще е свръхпрецакващо. Защото ако изсече дървото, нали, отдолу от дънера, това, самото си дърво, ще такова, али сега ще почнем да... Всъщност да, пак ще стане яко. Къща във въздуха, ама няма как се качваме. Това е... помислиш, че това всичкото са яйца. Да спим. Скоро ще свършва екипът след около 2 минути. Не, още нищо няма правя другото. Ау! Мисля да правя втори етаж. Ама няма да е в този епизод. Да реша какви стълби да са. Такива или... такива ще бъдат. Сега да си ги набавя просто. Ще трябва тия оградки. Колко оградки? 48 такива стълби, 9 оградки. Лошо. Другият епизод тя ще събере другите материали за втория етаж. Така. Това беше от мен, Crazy Player и довиждане.